Добър вечер, пичове. Само секунда да спра музиката да не... Не е това бе. Да, аз съм спрял съм я. Introducing sidekicks. Sidekicks are special alias that stay... Не разбрах какво изписа, ама добре. Аз си нямам такива чудеси или? Хубаво, като нямаме. Добър вечер, пичове. И добре дошли. Че ви име, дали си чул? Не се. Опа! Добър вечер, пичове, здравейте. Имах в OBS по-рано бях с слушалките и той сега е запомнил, нали, тях като инпут, нали, като аудио инпут, микрофон и затова в началото нямаше звук. Извинявам се за което. Извинявам се. Влизаме в новия сезон на Fortnite, Springfield. Да, OBS го кепчерна най-накрая. Dodges Woman Emote. Да видим нещо дали има промени по играта, по настройки, нещо от това. Дали нещо, някаква настройка ми е включила, дали не е включила. Така. Добре. Battle Royale, OG си е стария сезон, Battle Royale е новото. Добре, дай да пробваме. Мале. Какво става? И така. Както виждате. Защо играта ми върви на 60 FPS? Може би, защото са вкарали някакъв нов режим за бекграунд ли, не знам, нямам идея. Сега ще видим какво става. Ох, моля. Имайте преди, че в момента съм с нови драйвери, защото AMD почнаха да правят някакви педерасти и да не повярва човек. И затова в момента шейдерите ще ми ги прави малко по-дълго време и плюс това играта не съм я включил, така че буквално днес е първия ден, в който я включвам. Преди малко си дойдох от екскурзията, на която бях именно до Дубровник, до Черна гора, минахме през Албания, Косово. Майко, положението тук е пълна вода. За 160 FPS, господин, ако мога да попитам. Я дай минимизирай. Я изкарай ми дисплей settings. Главния дисплей. Advanced дисплей. 60 Hz. Никога не съм го слагал на 60 Hz, брачет. Никога. А то вторият екран си е на 50 Hz. Защото там ми седи Дискорда. Майко, още по-неоптимизиране този сезон. Ужас! Ужас! Още по-неоптимизиране този сезон. Ужас! Пълен ужас! Положението е Game Over, батко. Battle Royale. Мале, много е гадна картата, бе, брат. Буквално картата е все едно... Гледам детското, брат, ми с такъв... не знам, много е гадно, много е грозно, не знам.
Мале, бах ти го виждате. Още паднаха. Да ти ева майката. Да, може да не ми забиваш по един час, бате. Че, шо не ти стане да ти ева майка. Ема, то са бива на куча, брат. Виж, ти различни педали. Бах ти неоптимизирания сезон, бате. И миналия сезон беше пълен дроп, пълна дропсера на батенце. Вижте тук, вижте тук Chapter 2 Season 1, където аз почнах да игра. Вижте каква красота е мапа, бе, брат. Вижте сега каква е детско изпълнение на. Не знам. Да, някой ще каже ми то, нали стаска, нали е Симпсън. Да, бе, Симпсън, ама... Да, поне това е SMG, поне е кърти зъби. Вижте такъв, много е... Те са се потопили, ама на 1000% в това детско беше. Реално ми харесва, виж такъв неоптимизирано е, тепи и забива. Сега ще кажа някой. Това може би ще кажа някой. Брат, ти си с 6000-та серия видеокарта и стара ти видеокарта купи си нова. Това е педата да си купа нова карта. Като от YouTube не съм изкарал една стинка. И всичките пари, които ги влагам като съдържание, като части в моя компютър, съм си ги купил аз. Аз съм безработен. Така че няма повече коментари на тази тема. Този сезон няма да го играя най-вероятно. Понеже не такив. Лодката е горе-долу pretty much the same. Да, тук не мога да се качим, много е сложно. Какво пише тука? Ей, Барто. Щом не пише ей, брато. Нещо такъв, да, може би за феновете на Симпсън. Аз нито съм фен, нито ги мразя. Но... Не знам. Определено ще продължи да си играя OG. Тука не мога да сложиш такова ли е, братле? Вижте колко е щупено, брат. Не мога да сложи. Не. Защо не можеш да сложиш? А тук долу можеш, тук не, и тук не може. Брат, аз от това по-солидно доказателство, че този сезон ще щупен, бате. О, боже. И всеки път така ли почи? Ужас. Пази, боже, не може да се. Пази, боже, не може да се. Дай, тук не види се една ватига батко. Дай му да го включи. Моля да се отвориш тази година. Добре, брат, от половин час те пукам, не умираш. Да ти ева путката майчина, да ти ева, брат. Тъп шибан Мишо умря. Да, може би не го пуках в главата, в гърдите го пуках. Ама... Това пука много бързо лежи. Брррр, пи, айде. Бах ти тъпотията, бате. Бах ти на странния сезон, заклевам се. Дано никой да не го играе. Евента, понеже не бях в България. Бях в България. Сега го чукнах на компютъра да го видя евента какво е представляло. Защото там къде бехме били, вижте да. Бехме едно разни ключе. Ама не имаше и Wi-Fi. Тело не имаше Wi-Fi. И така. Така де? Тело си имаше Wi-Fi, ама нямаше интернет. Тоест нещо не плаваше. Дали защото е края на сезона. Ясно. Мисълта ми е, че... Да умрел игра, бата с това умрел сезон, направо ужас.
Направо с този сезон старахме по-зле от Call of Duty обаче. Защото Call of Duty се подиграваше до някъде на Fortnite. Нали, защото в Fortnite ти имаш някакви герои, нали това. Сега го направих и там така. Примерно, мога си съседи, кой си герой. И така, да не знам. Положението е... Пази Боже. Това стреляш като някой ще дай главата. Де, майко ми става. Тука в лобито пука стреля, прави се на някакво проба, де пукне го два пъти, не знае къде я стреля. Човека, майко мила, ужас. Новия сезон баца не може да се събереме за много губи. Ужас, ужас, ужас. Пълнен ужас. Да, сега няма да мога да се качих, нали? Защото е много сложно. Че малко нещо ми е много бавно. Да, аз спрямо за това и да го взема то... AI shit. Изненада курс брада. О, и аз си еви майката. И аз си еви майката, бате. Че да си дазва на това. И аз си еви майката, бате. Тъп шиван умрел сезон, бате. Влизаш, оно не се знае, що става, бате. И аз си еви майката. Оно тука на лодин скрина ми забива половин час. И даже тука не е заредил хубаво самите не структури. Текстури на героя, бате. Бей от тука и аз си еви майката усве. Пусни тук лъжите си еви майката. Те еви тъпата умрела игра. Така да е. Да, той играта, че умрел и умрел, ама сезона па е уши 60 000 пъти по-умрел. Пичове, според мен Battle Pass сезона не става. Тоест Battle Pass сезона, извинявам се, Battle Royale сезона не става. Да, почти половин милион човека го играят. Нали, окей, нали, той е нов, нали, трябва да го тестват. Тук виждам, че има някаква другата потия. Не, мерси. Смисъл такъв. Не вярвам то огромен интерес да се задържи дълго. Това е моето мнение. Да, ето пак натискам да избирам и пак се бъгва. Ето чува се звука, че тръгва на OG-то, пак натискам, нищо не става. Това е всичко от мене, пичове. И до следващия път. Ай!